Ден 6 на антиправителствените протести. А последствията? Множество реакции по етажите на властта и в службите. Започваме късните новини на 14 юли. Аз съм Илана Ангелова. Добър вечер. Шести пореден ден на мащабни антиправителствени протести. И днес стотици хиляди са в столицата с искане за оставка на правителството. Дали и тази вечер има толкова хора? Включваме сега Вера Балабанова, за да ни каже. Здравей, Вера! Здравейте! Поредна вечер на протести. Хората продължават да изразяват недоволството си, и то много усилено. Това, което точно в този момент прави впечатление, е, че вече не се настоява единствено за оставка на Бойко Борисов и цялостно на правителството. Агитационните речи се съсредоточават и върху министъра на финансите Владислав Горанов, както и върху правосъдния министър Данаил Кирилов, като отново се споменава темата за състоянието на нашата съдебна система. По-рано участниците в протеста организираха отново спонтанно шествие, което започна от тук, от президентството и Министерски съвет, а след това продължи по Дондуков. Скандирайки мафия, оставка, мурите, хората минаха по Дондуков, завиха по Раковска, след това временно се спряха край Александър Невски и традиционно завършиха отново по жълтите павета тук пред президентството. Ще ви оставя за момент да чуете атмосферата, която става изключителен адреналин. Впечатление днес прави, че има много повече полиция, отколкото обикновено. Изглежда и техните камери са разположени на различни места. Недоволството днес отново е насочено и към сградата на Министерски съвет. По-рано в посока нея хвърчаха фойерверки, бяха запалени много димки, а в момента тя е осветена от лазери, както можете да видите. Това е, може би, един вид метафора, като снайпер насочен към сградата. Това, което говорят хората тук на протеста, когато вървяхме с тях по време на шествието, всъщност много тях ни спират да питат вие от коя телевизия сте. Това го правят и с повечето от колегите на място. През тези дни на протести всъщност се зароди една друга тема за обективността на журналистиката в нашата страна. И изглежда има много голямо недоволство към начина, по който някои от медиите отразяват събитията в България и особено протестите, които се провеждат през последната седмица. От една страна има голям гняв насочен към медиите, но все пак има хора, които и ги подкрепят. В тази връзка и Асоциацията на европейските журналисти днес излезе със становище, в което призова. Благодаря на Вера Балабанова. Ще я включим отново малко по-късно в емисията. И пети пореден ден на протести в големите български градове. Позицията на хората е една. Няма да спрат протестите, докато не видят промяна. Вижте. Пети ден на протести в областните градове. Първи демонстранти се събраха в Шумен. Хората там не спират да отстояват исканията си. Поред мене един протест трябва да бъде гневен, но трябва да бъде мирен. Ние искаме да направим мирни протести, а не протести, в които да бъдат разрушавани частна собственост, общинска собственост или държавна собственост, била тя публична или частна. Това е много важен детайл според мен. Стара Загора десетки преминаха през централната част на града с искане за по-добър живот и прозрачност на управлението. Не искаме повече да бъдем мамени. Искаме управляващите да слушат народа, защото народа сме държавата. Какво ще кажем на този позорен човек, господин Гешев? Оставка! Оставка! Борисов е позор! Оставка! Борисов е позор! Афрус е стотина граждани подкрепиха антиправителствените протести. Емил казва, че действията на хората дори са закъснели. Гешев е позор! Гешев е позор! Гешев е позор!
Мен не ме интересува това правителство. Искам да има правила за всяко едно правителство и следващо, което дойде и което престъпи законите, не ги спазва и не се съобразява с нас долу, също трябва да го свалим. Ами то целият народ трябва да го подкрепи този протест. Искам оставка на правителството, на Гешев и свободни избори, ново правителство демократично. Кът гледам млади хора, дано в тях ме надеждата. За поредна вечер протестно шествие мина и по улиците на Бургас. Протестите в областните градове ще продължат и през следващите дни. А отговорът е, че кабинетът няма да подаде оставка. Това потвърдиха двама от ключовите министри. Според синдикатите обаче, правителството трябва да се вслуша в гласа на хората. Оставката на кабинета Борисов 3 не стои на дневен ред. Това заяви вице-премиерът Красимир Каракачанов. Към днешна дата не знам да има такъв размисъл и такова намерение. Намерението на правителството да не се оттегля потвърди също и финансовият министър Владислав Горанов. Тези, които настояват точно сега, няколко месеца преди редовните избори, да вкараме страната в политически катаклизъм, без да дават реална алтернатива на сегашното управление и без да минем през легитимни избори, не мислят за доброто и просперитета на българската държава. Това е моята политическа оценка за процеса. Протести има навсякъде по света. В Франция жълтите жилетки колко продължиха? 7-8 месеца, даже с ексцесии. Всеки има право да си изразява мнението. Според синдикатите, недоволството на улицата няма социално-икономически искания, но забавените мерки на правителството катализирали процеса. Основата му лежи в социалната област и това, че през всички тези месеци допълнително беше нагнетено напрежението, къде е с основание, къде е без. В същото време аз смятам, че властта трябва да чуе какво казват точно тези автентични гласове на по-младите хора. Колкото до протеста, той има социални корени и беше според мен резултат на това, че мерките се забавиха, не стигнаха до нуждаещите се, но детонаторът беше това, което се случи миналата седмица. В този смисъл смятам, че напрежението вече не е толкова социално, колкото прокурорско. Отново във връзка с недоволството, столичната дирекция на МВР призовава хората за мирен протест и да не се подават на провокации. Оттам съобщиха, че имат данни, че групи от хора се опитват да създават безредици. Заместник директора на СДВР каза на брифинг, че полицията в столицата прави всичко възможно да не се стига до конфликти. Комисар Златанов уточни, че на петия ден от протестите е имало само един инцидент. Мъж е счупил стъкло на автомобил на медия. След това е задържан. Да чуем повече. Уважаваме правото на свободно събиране на гражданите, създаваме организация и за движението по основни пътни артерии, и за обществен ред в столицата, така че да защитим правата както на тези, които искат да протестират, така и на тези, които нямат общо с протеста, искат да се придвижват свободно из града. Така че нашата роля там е да защитаваме правата на абсолютно всички граждани. Призовавам всеки гражданин, който идва на протест, да се запознае изцяло и обективно с информацията, която проистича и да помогне и на нас правоохранителните органи да пазим обществения ред, държавността и демокрацията. Гражданите да не се подават на провокации, а да протестират. Това е тяхно свободно право, конституционно и човешко, да протестират в рамките на закона, без да се нарушава обществен ред. И ние ще им съдействаме за това. А съдийската колегия на Висшия съдебен съвет призовава за намеса в работата на прокуратурата. Съдийската колегия като представител на българските съдии отстоява тяхната независимост чрез изразяване на индиферентно отношение към политическите процеси в страната и не намеса в работата на прокуратурата на Република България. Призоваваме към мирен и цивилизован диалог между институциите и гражданите на държавата, се казва в позицията на съдийската колегия. Междувременно, 19-то обвинение повдигна прокуратурата на бизнесмена Васил Бошков. Държавното обвинение разпространи записи на хазартния бос с политик, журналист и неизвестен мъж. В някой от тях става въпрос за организацията на протестите срещу властта. Вижте.
В рамките на досъдебното производство от прокуратурата публикуваха аудиозаписи на общо 4 телефонни разговора на Васил Бошков, водени през месеците юни и юли. Два от тях са с журналиста Огнян Стефанов, а един с депутата от БСП Александър Паунов. Това според прокуратурата става ясно от справки на ДАНС. В разговора от 10 юни, който се твърди, че е с Стефанов, се обсъждат бъдещи действия по създаването на политическо движение. Моята тактика, ти го казвам, е така, защото чувствам близък, е първо да бутна Влади и това един по един. Вижте, аз не обръщам внимание никой друг. Бутвам само по Влади и по Бойко. Другите не ме интересуват, колкото се опитват да ми раздвоят вниманието. Да. Абе и Цецо Василев го удариха тежко, но... Самият Огнян Стефанов не отрече, че е провеждал телефонни разговори с Бошков, но единствено за целите на работата му като журналист. Според мен те ме обвиняват. Аз там не виждам нищо осъдително в тях. Абсолютно нормално. Вие сте журналист, може да прецените сам. На 10 юли, когато протестите вече са в разгара си, според държавното обвинение, Бошков се е чул с депутата от БСП Александър Паунов. Какво ще каже за протеста? То сега, то лумпен Влади ще дойде или писмено ще отговаря? Ами, мисля, че ще отговори писмено. Да, значи да не пращам бестина хиляди души пред парома. Не съсвам хората, те си бавят. Това трябва да има координация. Добре. Еми, каквото можеш, ти се действаш оттам, ние от тук. Пред лидера на БСП Паунов е потвърдил за разговора с Бошков. Ръководството се събрахме, разговаряхме с Александър Паунов. Той потвърди разговора и още днес подава заявление за напускане на парламентарната група на БСП за България след нашия разговор. От прокуратурата обявиха, че записите са направени чрез специални разузнавателни средства, използвани в хода на разследванията срещу Бошков. Прокуратурата ще продължи до край борбата за справедливостта, която очакват българите вече над 30 години. Няма да се откажем и да оставим да бъдем сплашени. От тук нататък отговор дължат другите власти. Ние ще свършим своята работа, като разследваме действащи управляващи, членове на правителството и уличени в престъпления представители на администрацията на президента. В отговор в социалните мрежи Васил Бошков не отрече, че подкрепя протестите и призова прокуратурата да подготви още 19 обвинения срещу него. Към останалите теми. Бургаския апелативен съд днес разглежда жалбата на Мартин Трифонов от сливенското село Сотиря, който на 15 август миналата година изнасили и уби 6-годишната Кристин. Часове преди съдебното заседание в Бургас се събраха близки на убитото дете, които настояват доживотната присъда на убиеца да бъде потвърдена от апелативния съд. Припомняме, че 21-годишния Мартин Трифонов получи най-тежката присъда у нас, дадена от Сливенския окръжен съд по 3 обвинения. Блудство с малолетна, изнасилване на непълнолетна и убийство по особено жесток начин. Заедно с близки и съседи на почерненото семейство до съдебната палата в Бургас пристигнаха и близките на застреляните преди 2 години от Виторио в столицата, Дарина Министерска и дъщеричката и Никол. На 15 септември трябваше да прекрачи училищния праг, но не можахме да я изпратим. Букварите и тетрадките и всичко стои на масата и раничката и всичко. Просто той трябва да лежи до живот без права на замяна. Живота той нашия приключи на 30 октомври 18-та година, така че живее, няма живот. Дойдехме, защото сме съпричастни с мъката. Дойдохме точно за морална подкрепа и дойдохме за още нещо. Много ми се иска обществото и не само обществото, а като цяло държавата в лицето на своите институции да проумее, че тези хора не подлежат на поправяне. Очаква се решението на апелативния съд в Бургас да бъде обявено до 2 месеца. На автомагистрала Тракия, на участъка при 160-я километър, където тир уби 5 души, експерти на АПИ и представители на браншовите организации по пътна безопасност извършиха оглед, за да констатират проблемите по автобана. Вижте повече.
Мантинелата не е причина за катастрофата в неделя. Тази позиция изрази инженер Иван Досев, член на управителния съвет на агенцията. Като това, че е стара и ръждясана, не означава, че не е отговаряла на стандартите по времето, когато е поставена, а и не може да очаквате, че изведнъж навсякъде биха могли да бъдат сменени мантинелите. От сдружението на шофьорите имат своя версия за тежкия пътен инцидент. На автомагистралите с високи скорости, особено както при нас, автомагистралите с максимално допустимата скорост 140, най-подходящата ограничителна система, наречена предпазна ограда, е металната. Поставянето на бетонни мантинели по примера на други страни не е удачно, коментираха експертите. Но ако ограничителните съоръжения го беха задържали в неговото платно, не е сигурно дали жертвите щяха да са по-малко, защото движещите се зад него щяха да се ударат директно в него. Днес бяха констатирани неизправности по автомагистралата. Има дефицити по пътна безопасност. Факт е, че в момента, ето виждате на място, сме така максимално широк кръг от експерти и специалисти, за да кажем какви са проблемите. 87% от магистралите са с подменени ограничителни системи. Новите мантинели отговарят на последните нормативни изисквания, но участъците, в които не отговарят на тях, не означава, че са опасни, стана ясно още днес. Връщаме се отново на многохилядния протест в София. Включваме Вера Балабанова. Вера, здравей! След тълпата, която става все по-шумна и все по-напориста в исканията си. Разхождаме се сред хората и ги разпитваме всъщност защо те са тук и какво ги е привлякло днес да излязат и да отстояват. Ето тук до нас едно младо момиче, което да ни споделиш защо си решила днес да дойдеш тук. Да, здравейте. Тук съм, защото искаме справедливост. Искаме да приключи това нещо, искаме да има адекватно разследване по всички обвинения от последния месец. Освен това, ние сме младите хора на България, направили сме съзнателен избор да се върнем тук и не сме вложили толкова в образованието си, за да бъдем управлявани от необразовани и некомпетентни хора и мутри. А всъщност твоята лична история каква е? С какво се занимаваш? Какво се опитваш да създадеш тази държава? Аз се занимавам с пиар, комуникация, с събития. И съм се върнала, както казах, от чужбина наскоро, за да защитавам България и се надявам да се променят нещата много скоро. Какви са впечатленията ти, когато комуникираш с други хора? Впечатленията ми са много хубави, тук има много млади хора и всички споделяме почти еднакви идеали и се надяваме на промяна, дано да е в положителна посока. А мислиш ли, че протестите протичат по правилен начин или си ставала свидетел на сблъсъци? Аз лично не съм, но съм чула за такива случаи. Надявам се да продължи всичко по мирен начин. Благодаря ти много. И аз благодаря. Продължаваме да наблюдаваме ситуацията. Напрежението до известна степен ескалира, защото хората стават все по-шумни, както казах, и се събират на все по-голяма тълпа пред Народното събрание. Очакваме да видим развитието. Продължаваме да следим. Вера Балабанова от протестите в София. И към случаите на коронавирус у нас. 159 са новорегистрираните, а 8 са жертвите за последното денонощие. Това показва данни на единния информационен портал. Активните случаи са 3618, а преборилите вируса вече са 3517. При медицинските служители има 18 новозаразени, като така. Общият брой на медиците с COVID-19 става 529. Австрийските власти забраниха пътническите полети от България и още 9 държави от 15 до 31 юли заради разпространението на коронавируса. Взетото решение забранява полетите още от Египет, Сърбия, Косово, Черна гора, Северна Македония, Албания, Босна и Херцеговина, Румъния и Молдова. Забраната се удължава и до още 8 страни, сред които са Русия, Великобритания и Китай. От списъка обаче е извадена италианската провинция Ломбардия. Постановлението не се отнася до товарните полети. През юни Австрия обяви отварянето на границите си към 32 европейски държави. Новите мерки обаче са предизвикани от увеличаващият се брой заразени с коронавирус в страната, който надхвърля 100 души на ден.
Трагедия в южната ни съседка. Двама души загинаха, а 11 бяха ранени след наводнения и свлачища, предизвикани усилен дъжд в Черноморския регион на Турция. Вътрешният министър Сюлейман Сойлу заяви, че има проблеми в достигането до 12 селища, но всички спасителни екипи работят активно. Нанесени са щети на множество къщи, а 3 са напълно разрушени. Пороите в района на черноморската провинция Ризе са предизвикали наводнения и свлачища по-рано през деня. Пострадалите от засегнатите селски райони са отведени в болница. Вътрешният министър съобщи още, че продължават и усилията на спасителните екипи за намирането на един човек, за когото е обявено, че е изчезнал. По-късно в района, близо до дома му обаче, е открито тялото на човека. Много домове са повредени от природната стихия, а няколко са напълно съсипани. Междувременно дъждът в района отново започва да се засилва. Още от света, самолет се приземи аварийно в Лондон след сигнал за бомба. Той изпълнявал полет между Караков и Дъблин, когато екипажът открил бележка в тоалетната, че на борда има експлозиви. Два изтребителя от военно-въздушните сили в Англия придружили самолета до летището, където е направено аварийно кацане. Английските власти твърдят, че на борда нямало нищо подозрително, но двама мъже на възраст 26 и 47 години са арестувани. И отново у нас. До 16 юли става записването в гимназиите на приетите на първо класиране ученици, завършили основно образование. От днес започнаха записванията на учениците. В Русе традиционно напливате към математическата и езиковите гимназии в града. Виктор завършва с отличие немската гимназия в Русе. Записва я като първо желание при кандидатстването и е приет. Аз съм доста доволен от своите резултати и много се радвам, че се продължа да уча в това училище. Има доста съученици, които са приети и аз много се радвам. Забелязва се тенденция, че повечето ученици искат да продължат образованието си в същото училище, където са били. В училището завършиха през тази учебна година 126 ученици от 7-ми клас. Приема, който осъществяваме, е 3 паралелки с профил чужди езици, само един профил имаме, 78 ученици. В най-желаните училища тази година баловете за прием са по-високи, показа първото класиране на учениците. Каквито резултати са изкарали на национално външно оценяване, плюс оценки от свидетелството за основно образование, ще формират бал и това е конкурс на базата на този бал. Така ще бъдат заети местата в трите паралелки при нас. Тези ученици, които не са приети на първо желание и искат да участват във второ класиране, трябва да подадат заявление в училището, в което са приети. С това заявление за участие във втори етап си запазва мястото в училището, в което е класирано, или се размества по реда на желанията, които е посочил. На втори етап, където е прието, там се записва, защото вече не му се пази мястото за трети етап. В Русе завършилите 7-ми клас са 1650, а местата в паралелките са 1690. Студеното време и сланите в края на март съсипаха кайсиевите насъждения в Силистренско. За много от стопаните годината е загубена. Те няма да успеят да покрият разходите си, а там, където стопаните успяха да спасят малка част от реколтата, не крият притеснения как ще пласират продукцията си заради свитото потребление. В Силистринския край има кайсиеви градини, които няма да дадат и килограм плод. Имам 4-5 парцела с кайсии, с различни видове сортове. В сравнение с миналата година, тази година кайсиите 99% бяха замръзнали от втората слана. Едно дърво няма и не може да запълниш и дъното на кофата. Айнело и се сгинали отглежда 40 декара кайсии. В минали години в градините им са работили десетки хора, а днес стопаните са избрали любопитен и опасен начин да приберат оскъдната реколта. Тая година в сравнение с други години кайсии няма. Виждате по какъв начин ги береме. Една там, две тука. Просто сме се принудили по този начин да ги обереме. Работници, то за нас няма, пък камо ли за работниците. Макар тази година цената да надхвърля 2 лева на килограм, приходите за стопаните ще са нищожни и няма дори да покрият разходите им.
торене, след това най-малко 10 пръскания за слъчмянка, за спорба с вредители. Специално за резидбата вземат между 2 и 3 лева на дравче. И на един декар има 33 дравчета. Като ги сметнем на по 40 декара, сметнете. Тази градина в момента е 18 декара, а в момента имаме 6 набрани щайги. Въпреки, че кайси почти няма, реализирането на продукцията също е проблем. Но сега в момента и румънците не идват и търсенето е слабо. Явно болестта коронавирус оказва влияние върху търсенето на нашата стока. В последните години все по-често кайсиевите насъждения стават жертва на температурните аномалии. Така каприците на времето са на път да откажат много овощари от поминъка им. Още новини сега от Уебзона с Лили Кафеджиева. Здравейте! Факт е, че пандемията принуди хората да измислят все по-нестандартни методи да се справят с необичайната ситуация. Но собственик на британски пъб определено би рекордите. Той се принуди да инсталира проводници, по които тече електричество, за да накара посетителите на заведението да спазват физическа дистанция, за да не бъде санкциониран от властите. Жицата с напрежение е поставена точно пред бара с цел клиентите да останат на разстояние от персонала, който ги обслужва. Идеята Джони Макфадън придобива покрай опита си като фермер. Той много добре познава действието на електрическата ограда, тъй като е контролирал добитъка си с такава. Преди поставянето и клиентите били недисциплинирани и, така да се каже, дишали във врата на персонала. Но след инсталирането и това се променило. Макфадън казва, че рядко се налага да пуска ток, но в някои случаи, когато заведението се препълни и по-почерпени клиенти са си патили. На следващия ден обаче се връщат и спазват правилата по-стриктно. Честно да ви кажа, не съм сигурна доколко това е законно, но на този етап вече нищо не може да ме очуди. Нека погледнем напред във времето към 2035 година, когато пандемията най-вероятно отдавна ще си отишла. Тогава пътуването няма да е толкова сложен процес, както в момента, а се оказва ще бъде и много по-екологичен. Прогнозите са тогава да се возим на самолети, задвижвани от водород. Според тестовете, те ще бъдат толкова бързи, колкото и традиционните и ще могат да превозват повече от 100 души. Ще изминават разстояние от 3000 км, а след 2040 година и от 7000 км. Водородните самолети имат 4 основни компонента, които трябва да бъдат добре развити. Това са система за безопасно съхраняване на течен водород, горивни клетки за преобразуването му в електричество, устройство за контрол на мощността и електромотор за завъртане на витлата. В Испания вече се работи по интегрирането им. Разработеният двигател е високо ефективен и в същото време работи съвсем тихо. Шумът, който генерира, е подобен на този на двигател с вътрешно горене, така че пътниците да могат да се насладят на спокоен полет. Сега ще премина към една не особено приятна новина от родните ширини. Оказва се, че България е загубила добрите си позиции в класациите за най-добър интернет. Вече страната ни заема 50-то място в световните листи за средна скорост на услугата. Като причина за това се посочва укрупняването на пазара и липсата на конкуренция. А отчетите сочат и, че цената на мобилната услуга е на европейско ниво. У нас тя представлява повече от 2% от брутният вътрешен продукт на глава от населението. В тази връзка специалистите призовават в предстоящите законодателни промени да не се взима предвид само позицията на трите големи оператора, но и тази на потребителите и средният бизнес. Също така предлагат и европейски метод, според който по-малките оператори могат да използват мрежите на големите. Така може да бъде създадена конкурентна среда, която е нужна за изграждането на устойчив пазар. Ще завърша с нещо по-позитивно и доста нестандартно. В небето над Финландия се изви червена дъга. Тя била забелязана от рибар, който бил в езеро северно от столицата Хелзинки. Явлението се появило в момент, когато започнало да вали дъжд. Според късметлията, станал свидетел на необичайната гледка, се виждали и двата края на дъгата, но обичайните цветове липсвали. Учените казват, че явлението се наблюдава рядко, но в него няма нищо странно.
едноцветната дъга се образува по същия начин, както и стандартната. По време на изгрев или залез, обаче, в ниската част на атмосферата, синята и жълтата светлина се разсейват и се виждат по-слабо. Ако вие искате да видите всички цветове, бързо влизайте на сайта ни tvn.bg или фейсбук страницата ни TVN България, където няма нищо скрито зад изгреви и залези. Чао и хубава вечер от мен! Така се разделяме, уважаеми зрители. Останете с прогнозата за времето, сигнали и видеоклипове може да ни изпращате на сайта tvn.bg. Спокойна вечер от мен!